всеки от хората се пишеше мнението за продуктите. Не искам да говоря лошо за бизнесите на другите фирми, но не значи, че опаковката, ако е хубава, вътре самият продукт е добър. Да, това е ясно. Още повече има много снимки, много порции, а вътре въобще не е това. Предназначението на нещо, което не го виждам. Предназначението е да се нахрани човек с нещо. Да му е вкусно и да е готвено, да е здравословно. Нашата цел е точно по тази причина да се виждат самата стока. Освен това е срока на годност само 5 дни, тъй като не използваме, както споменах, никакви подобрители. Преди време попаднах на фирма, която срока на годност беше 10 месеца. Сами разбирате, че на подобна храна. Сами разбирате, че такава опаковка, която е 10 дни срок на годност, Няма как. всъщност е консерва. Не е прясно скопка. А и вътре